завърших бакалавър в Софийския университет в София, специалност биология, и сега съм тук за магистърска програма по аквакултури. Ами в момента изучаваме как да се построим собствена система за пречистване на вода с риба в нея. Съответно водата циркулира, не губиш никаква вода и това е така нареченото environmental friendly. Курсовете е, че има много работа в група, което според мен много ще ти помогне да се развиеш за бъдеще, така и така, като започнеш работа, трябва да работиш в екип. Да, с много хора. Това е новата сграда на университета, така нареченият форум. Характерно за форума е, че всеки ден се провеждат различни мероприятия, като например това, което видите зад мен е презентация на фирма, която предлага стажове в Холандия и в чужбина. Вариантите за бъдеще са много пред мен, след като завърша. Основната ми идея е да се върна в България и оттам нататък да се развивам в тази сфера там. Но има възможности да продължа да работя в чужбина, в фирма или да започнеш, може да се каже, даже и собствен бизнес. Плюс на обучението тук е, че след като завършиш, това ти отваря много врати, защото университетът е престижен. На начално място е в класациите за университети, които се занимават с естествени науки, и наистина възможностите от тук нататък пред мен ще бъдат много по-големи. Базата е много по-добра, среща се с страшно много хора, работата в екип е много важна, има партита, както навсякъде. Очакваме ви в Агени.